Ако се почувствате самотни, знайте, че не сте сами. Около една трета от всички хора по света се чувстват така. И макар усещането за изолация да не се счита за голям проблем, последствията върху здравето са сериозни. За моя радост, аз ще съм в интересна компания точно по тази тема днес. При мен е Пенка Койчева, психолог. Заедно гледахме внимателно епизода и сега ще го коментираме. Казвам здравей, много се радвам здравей. за приятата покана. Темата е самота, за съжаление, може би не е най-приятната, но пък е често срещана, все по-често срещана е самотата. Нарекаха я тихата епидемия. Преувеличено или реално е това определение? Наистина е тиха епидемия и така, ако продължава, спокойно може да я наречем тиха пандемия един ден. Даже ние нямаме реалната статистика колко много хора са самотни, защото изследванията обващат само една представителна извадка, но се говори за цифри от рода на 70% в световен мащаб. Много, а, процент много е това. А, Хора не си го а, признават също, не са анкетирани. И, може би, а, не само, че не си го признават, а, ами не смятат, че са в тази група. Приемат го като част от живота. Абсолютно да, или защото са обвързани, дори и казват, ама аз няма как нали, да съм самотен, нали, не съм сам. Идентифицират го. Но и с напредване на технологиите, на всичките, на цялото това съвременно консуматорско общество. Пандемията също. Пандемията много се отрази, нали, COVID. Все повече ще се случва, за съжаление. Добре, а защо младите хора са по-язвими от нас, от нашето поколение, от поколението на нашите родители и баби, т.е. от по-старите? Защо младите са по-язвими? Някакси преди, да. извинявай, че те да, да, прекъсвам, да, да, някакси преди да, да. време, всички хора дори пред блока се събираха mm -hmm. и бяха задружни. Имаше някаква, някакъв така социален живот, който е вътрешно ведомствен. И беше много приятно. Тези времена вече не съществуват. Така е. Много малко хора се събират пред блоковете, хората не си познават масово съседите. Все повече се живее в много големи квартали, в предградия, в къщи с едни големи зидове. Хората не познават дори преките си съседи, се но ако а, младите хора живеят в едно много дигитално общество, и това е все повече, а, те живеят в един съвсем различен ритъм, дори от нас, а, камо ли пък от нашите родители, да не говорим баби и дядовци. Те живеят затворено, обществото така налага техният начин на живот много пъти. Те са а, примерно тинейджери, те са от училище, много малко от тях спортуват. Най-много обикновено учат някакъв език и цялото общуване и всичко, което се случва, от обучение до презентации, до разни различни дигитални устройства, дъски, интерактивно, всичко минава вече в а, интернет. Да. Пандемията също изигра значение, защото от, от, от тези малки сладурчета още от първи клас те бяха затворени в някакви онлайн обучения и просто така тръгва като модел. Т.е. начина на живот, който водим в момента. На живот. И още далеч по-различно от това, което беше. А, и също така нямат, игрите, забавленията, всичко. Тази игра, нали, която развива нали, интелекта, въображението, още от много малки, те са на а, анимация, на предавания, които много често са чуждоязикови и а, още не могат да говорят. Но аз ги виждам нали, как перфектно работят с тъчскрин. Да. Това е модел, който за съжаление много пъти се подкрепя и неволно от родителите, mm -hmm. а и липсва силната физическа активност при тях. Аз забелязвам, че много млади хора не се движат. А, да, не са флигматични като темперамент, просто липсва тази физическа mm -hmm. активност, дори да е възможна. И също така липсва трудовата дейност. Сега обаче ще поговорим за самотата и в, в, в големите градове. Обикновено концерти, кина, театри, mm -hmm. нали? страшно много хора, места, където а, не би трябвало да се чувстваш сам, но всъщност се оказва, mm -hmm. че големите градове а, са. Хората в големите градове са доста по-уязвими. Нека да гледаме видеото и след това ще го коментирам.